Ели, временна си. Всичко се промени, когато влезе в живота ми. Той не беше като другите мъже, които познавах. Боготвореше ме. Според теб тогава, къде е мястото на жената? Където е и вашето. Жената е човек, свободен, независим, може да се справя всичко и сама. Аз и ти? Никой слуши? Чуем ли в Монако? Сериозно ли? Факт! Факт! Само, че е тайна, на никого няма да казваш. Държавната. Предлагам ти да приемаш този разговор като интервю за работа. Всичко, което се струва важно и би могло да даде някаква яснота относно тия обстоятелства. Обичаш ли ме? Обичам те. Имам нужда от помощ. Трябва да си много отчаяна, за да искаш помощ от мен. Аз не съм малко дете, ти не си ми баща. Да, аз съм ти съпруг, а ти си ми съпруга. Ако ти плащам дрешките и парцалките, отвръщаваме те. Почуя се. Как са проблемите с мъжа ти? Не искам да обсъждам личния си живот с вас. Казах, спри. Тоши шема! Арфърля! Ще се ударя! Махайте! Своли тия дрехи! Своли тия дрехи! Къде е ли? Човече, тято там превъртя. Махай се! Казах си, че съжалявам. Проблемите ти тепърва почват. Thank you.